Понятието за боси обувки идва от английските думи bare, бос и foot, стъпало, а целта му е да не ограничава здравословното и естествено движение на стъпалото. Човешкото стъпало се е развило, за да служи като основа и амортисьор на човешката опорно-двигателна система. Тази функция се постига без какъвто и да е вид обувки. Принципът на обувките е защитата на стъпалото от наранявания, измръзвания или изгаряния. Развитието на обувките постепенно се поддаде на модните тенденции до степен, в която потисна нормалните свойства на краката ни. Обувките, се превърнаха просто в абсорбатори, които не са полезни за тялото ни. Стилът е цената на здравето ни. Функциите се преместват от крака в обувката. Именно поради тази причина стъпалата губят всички свои естествени умения. За щастие, съществуват боси обувки, които изпълняват всички свойства, които трябва да има всяка обувка. Харесайте видеото и се абонирайте за YouTube канала ми.